Софтуерът, с който на случайен принцип се разпределят делата в много български съдилища, има пропуск. Той дава възможност избора на съдебен състав да бъде манипулиран. Това стана ясно на семинара "Правосъдието близо до хората", който тече в Пловдив като част от национална програма за повече прозрачност в съдебната система. Случайното разпределение на делата стои в основата на справедливия съдебен процес. То се постига с помощта на електронна програма и административни правила. За съжаление, в българските съдилища се ползват 4 различни софтуера, които са напълно несъвместими един с друг, обявиха организаторите на проект "Правосъдие близо до хората". Една от програмите директно дава възможност за манипулиране. В самия продукт има бутон, пише и Word. И като отворите в Word, вие може да си напишете протокол от случайното разпределение. И се едно, че го е генерирал компютъра. И ако съда е голям, в който има 50 000 дела, вие трудно ще хванете, че има манипулация в 2 от делата. Според ръководителя на проекта Георги Милков, такива манипулации са ставали във Варненския апелативен съд и в Окръжния съд на Хасково. В Окръжния съд в Хасково предишният председател е разпределял дела на себе си. Примерно 65% от делата, гледани за контрабанда, са паднали на него. Това беше написано в интернет. Делата, по които се явява председателя на Пловдивския окръжен съд, обаче се разпределят не от него, а от неговите заместници, уточниха организаторите на проекта и похвалиха тази практика. В рамките на 3 месеца трите пловдивски съдилища, апелативен, окръжен и районен, ще бъдат наблюдавани от специално обучени граждански екипи. Те ще следят за спазването на случайното разпределение на делата, за публичността на процедурите и прозрачността в интернет страниците на съдилищата, за етичното поведение и наличието на конфликт на интереси сред магистратите, както и за спазването на правата на децата, участници в съдебните процеси. Такъв мониторинг ще се наложи на още 21 съдилища в България, а препоръките от наблюдението ще бъдат изложени в доклад до Висшия съдебен съвет.